18 години ще е най-хубавият период в живота ти, 18 години ще е най-щастливият период в живота ти. Това е прекрасно време. 18-19 ще е най-шибаният период в вашия живот. Това е най-шибаният период в моя живот и аз съм бал в майната всички, които мислят по друг начин. Май сложих твърде много кафе в кафето. Този времеви период е пълен с адски много отговорност и решения, които най-вероятно няма да бъдат правилни. И ти предварително трябва да се смириш с това и да се подпишеш да носиш отговорност за тях, защото така ще трябва да правиш целия си живот. Има 1-2 дена в месеца, в които аз просто изпадам в някаква криза и се чувствам абсолютно отвратително, защото постоянно имам чувство, че не правя достатъчно. Вчера направих грешката, която по принцип съзнателно не правя, аз съзнателно не гледам видеята на другите ютубъри, особено тези, които разказват за техния път и за това какво са направили, какво са успяли, как са стигнали до това. Защото знам, че това е много, много лоша идея. Вчера реших, че някакво защо да не го направя. Аз съжалех за това 3 пъти.